Да знаеш, мила мале, каква мома се гледах. Кога мома в двора излезе, слънцето, мале, изгрява. То не било ясно слънце, то ми било мома невена. С черни очи еленови, с дълги клепки босилкови, с тънка снага самодивска. Да изпратиш, мале, годежари с тежки дарове, ръката да й поискат. Нея, мале, ще взема. На тебе, мале, отмяна, на мене булка за смяна. Кът ме питаш, били сине, ще ти кажа и науча. Малка е, сине, момата, ала сега е време. Щом сте рекли да бъде вашата воля, запомнете, че в двата рода ви посрещат с песен и нека тази песен да ви води към свят чудесен. Скъпи младоженци, предстои ви сватба. Чудесно! Нека заедно да кажем на света, че се обичате. Вашата сватба може да бъде традиционна, класическа, романтична, фентази, екшън или комедия. Да включим разнообразни игри за забавление на вас и вашите гости. Но преди всичко, любовта трябва да е навсякъде около вас. Наистина любов. Благодарение на любовта, вие сте на път да започнете една нова и чудесна част от своя живот. Вече сте намерили своята половинка, която е запълнила вашия свят и душа. На път сте да се вречете във вечна вярност и да протегнете ръце един към друг, за да извървите трънливия път на живота завинаги заедно. Това е вашият специален ден, който споделяте с най-близките си хора и приятели. Зареден с много любов, с много надежда, с много емоция. Денят, в който изгрева за вас е толкова различен. Светлинен лъч косите ще погали, а всички ние с думи ще възпеем една любов. Гореща. Зародила се от първа среща и стигнала до апогея. От този ден живота ви се разделя на преди и сега. И ако любовта е чудо, сътворете свое чудо и свят за двама. Изпълнете го с хиляди щастливи мигове. Докажете на всички, че щастието е вечно, любовта достижима, а светът е за двама. Да бъдем с вас за нас е чест, защото няма нещо, което да ни прави по-щастливи от това да виждаме блясъка в очите ви и да усещаме огъня, който гори в сърцата ви. А накрая да усетим истинско удовлетворение от факта, че сме дали всичко от себе си. Споменът за този ден да остане завинаги в сърцата ви. Благодарим на всички млади хора, които избраха да сме заедно с тях в този незабравим за тях момент.